Така, дойде време за една легендарна поредица, от която в продължение на 3 години научихме любопитните и непознати истории на над 130 вечни български песни. А именно тя се завръща в предиобед. Поставяме началото на четвъртия сезон на Разкажи ми песен с първия хит на един емблематичен дует на съвременната поп-музика, Каризма и Рискувам да те имам. Как се е стигнало до първата песен на Галя и Миро, чийто текст е по действителен случай, и как името на големия композитор Митко Щерев има дълбока следа в началото на музикалното им творчество, ще научим сега. Това е история за влюбване между приятели. Това приятели, които се влюбват и осъзнават в един момент, нали, че нещата са повече от приятелство. Момичето обаче има свой приятел. Тя напуска сигурността на връзката, която има, без да знае дали нещо ще се получи. И оттам, нали, е рискът. Рискувам да те имам. Не знам дали ще те имам, но толкова го искам и затова ще разколам. Любиш ли ме го и пак, ти казваш, че искаш мен. Казваш ми, че искаш мен, но повярваш е това. Да, ако искаш е това, ще се да бъдеш мен, ще се да бъдеш мен. За първи път изпяхме Рискувам да те имам в студиото на Момчил Колев, който направи превъзходния аранжимент към тази песен. Той допринесе едно съвсем различно звучение, което ние прегърнахме, защото то добави една цялост на песента. А първоначално, като че ли го написахме като R&B песен, но Момчил внесе една поп линия и на нас много ни хареса това. Как и записахме. Спомням се, че това беше просто една идея, една от идеите ни за песен. На хората около нас много им хареса и след това една музикална компания реши да ни продуцира, защото бяхме така нашумели като екипът, който пише страхотни песни за много от младите, за много от популярните изпълнители. Каризма! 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 А тогава решихме да напишем една песен и за себе си и почувствахме, че това е правилното нещо за нас, тъй като ни изразяваш. Рискувам да те имам, само да те имам, само за мен, само за мен. Аз рискувам да те имам, само да те имам, само за мен, само за мен. Искам да те имам една много интересна песен. Тя дойде при мен чрез тогава много известния продуцент и издател Валю Марков, който беше открил Каризма. Песента беше правена от Митко Щерев. Знаеше се между музикантите. Както винаги, тази информация не е много споделена. Ето сега, благодарение на вас, споделям разни неща. Но винаги аранжора, композитора, текстописта са малко в сянка. Но това пък е добре, защото най-важното са звездите. Те чертаят пътя на музиката, на бъдещето на музиката. Те са хората, които вливат най-силно чувствата си, когато изпяват песните. Така че аз съм за звездите да са най-отпред. Първото нещо, с което сполучих, е темата на песента, която тръгна.
след което запазих един арабски щрайх, който Митко Щеря беше направил, който много добре се споява с песента. И след което викнах Цветан Недялков. Благодарение на него се получи тази красива естетика на парчето, защото направи много красиви китари и безкрайно съм благодарен. Между два мани стоиш, трябва вече да решиш. Аз се спрах сега. Не мисля, че много сме се чудили във варианти за текст. По-скоро думите се напаснаха към реалността, защото това е по действителен случай. И просто подбрахме правилните думи, които да съвпаднат с точната случка. И то си се получи. При нас нещата бяха много естествени и всичко се случваше така, както усещаме, че енергията ни води. Превръщахме действия, събития, емоции в думи и в музика. Рискувам да те имам само, да те имам само за мен, само за мен. Рискувам да те имам само, да те имам само за мен, само за мен. За първи път го успяхме в студиото, а след това го изиграхме в басейна на Валю Марков, който беше наш продуцент по това време. И в този басейн се разиграха тези разгорещени сцени. Така, за да направя една референция към силните емоции, които са изживяни с тази песен и да загадка, че може би приятелството действително се е продължило в нещо по-разгорещено. Всеки артист има някои кадри, които много харесва и други, които му се иска да не бяха там. Така, аз имам един кадър, в който излизам като чудовището от Лох Нес изпод водата. Но пък имам друг любим кадър, където се целуваме, докато се прегръщаме и се завихраме. Това е един много красив кадър и се вижда нещо червено в косата ми. Исках да имам японски грим. Баща ми, понеже аз съм родена в азиатската част на Русия, в Сибир, баща ми ме наричаше малката азиатка. И аз винаги много съм се увличала по азиатската култура. Казах на Валю Вълв, който ни гримираше, окей, искам тип японски грим. А това, нали, сякаш правя някакво заклинание с тези червени конци. И, нали, гледам така. Тази песен, както и Колко ме липсваш, се свързват нас и публиката с много силни лични изживявания. Писали са ни до ден днешен, като дойде някой и като ни каже, аз се влюбих на тази песен. Или аз направих решителен избор да бъда с човека, когато обичам, благодарение на тази песен. Ето това е магията на изкуството, да те накара да изпиташ споделени емоции, заедно с артиста, който може би не познаваш реално, но познаваш душевно повече отколкото ние си мислим. За мен песента Рискувам да те имам е много интересна симбиоза между много неща, които се преплетоха и се получи интересно съчетание на стилове, до които достигна тази мелодия. Песента Рискувам да те имам за мен е личен риск, който поех, който се увенча с успех, с много голям успех по-късно, защото ние станахме Каризма. И началото на моя творчески път
И по-скоро начало на нашата кариера, защото беше първата песен, която направихме заедно и първата песен, която се писа.